Здравейте! Сега отново ще изтеглим печелившите от играта във Фейсбук. Колегата ще помага. Първият късметлия, който печели талон за 30% отстъпка, се казва Айше Керимова. Аз ще се изтегля. Втория късметлия Красимир Насковски. Така, давам нататък. Елитва Янакиева Митева, честито, талонче за 30%. Дани Бакарова и последния късметлия Стефан Ковачев. Честито на петимата победители. Заповядайте и вземете талоните за 30% отстъпка. А за всички останали ще кажем, че от утре във Фейсбук стартира нова игра, чиято награда ще бъде безплатна дреха от предпремиерата, така че ще имате възможност да се издобиете с една уникална маркова дреха напълно безплатно.